Здравейте! В днешния епизод на рубриката Еволюция на съзнанието ще ви кажа какво е карма и моите лични разбирания за нея. Кармата е понятие, съществуващо в източните религии и философии, в будизма, в индуизма. Но тъй като живеем във времена с висока енергийна вибрация и свободен достъп до информация от всякакъв вид, хора с най-различни религиозни вярвания започват да вярват в законите на кармата. Веднъж запознали се с нейния смисъл и разбрали какво е карма, те намират отговор на много от въпросите, които са си задавали, свързани с тяхната съдба, на които преди това не са могли да си отговорят и живота им е изглеждал безмислен, а Бог несправедлив. Какво е карма? Кармата е последствието, резултата от нашите действия, мисли и намерения. Следователно, тя може да бъде добра или лоша, според това как сме живели и как сме постъпвали. Определението добро и лошо, разбира се, е провокирано от нашето възприемане на благоденствие в реалността, в която живеем. Кармата има ефекта на бумеранга. Винаги се връща при нас. Според тибетския будизъм, кармата, която акумулираме този живот, се връща при нас през следващите и това определя къде, как и в какво семейство ще се родим през следващия ни живот. Това обяснение снема автоматично обвинението за несправедливост към Бога или към Вселената и ясно и безкомпромисно ни показва нашата собствена отговорност към съдбите ни. В индуизма има 4 основни касти – брамините, богаташите, занаятчиите и работниците. След като си роден в дадена каста, е невъзможно да промениш общественото си положение в този живот. Смята се, че това е кармата ти и трябва да я живееш, за да се спасиш. Кармата изцяло произлиза от концепта за причина и следствие. Така логически погледнато, кармата е и причина за прераждането, тъй като един живот не стига, за да изчисти с цялата натрупана карма, а и ние до последния си ден акумулираме нова такава, която ще трябва да се прояви. Като казвам, кармата трябва да се изживее, за да се изчисти и за да можем да се спасим, трябва да уточня, че в източните религии главната цел на хората е да прекъснат процеса на раждане и смърт. Защото според тях съществуването и живеенето на тези животи е страдание. Самото прераждане е последствие от натрупването на карма. А кармата много често е негативна, тъй като веднъж родили се в света и реалността, където опознаваме това проявление на себе си и Вселената, чрез его, чувства, емоции, които водят до зависимости, конкуренция, разделение на индивидуалността. Ние забравяме за истинската реалност, че ние идваме оттам, че я носим в себе си и живеем в илюзорната реалност на живота си, която е просто настоящо състояние, в което Вселената се е проявила, разширявайки себе си. Един вид оглупяваме или губим вселенската си мъдрост. Това е неминуемо. И неминуемо води до поредица от много грешки и действия, чието резултат е лошата карма, равна на страдания. С това определение за кармата, нищо чудно, че хората вярват в предопределената съдба, в безсилието си и живеят безмислен, примирен живот. Когато за първи път се запознах с законите на кармата, както повечето хора, повярвах, че тя съществува. Кармата ми даваше логично обяснение. Защо невинни малки деца страдат? Защо на видимо добри и смирени хора им се случват беда след беда? Защо на някои хора като че ли не им е даден никакъв шанс в живота, още в самото им раждане? Защо някой алкохолик, страстен пушач и комарджия живее до дълбока старост, а интелигентни, учени, млади хора, водещи здравословен начин на живот, се разболяват от някоя фатална за живота им болест?
Но едно нещо винаги не ми даваше мира и това е обречеността, с която кармата ни маркира. Не виждах смисъла да се живее един обречен на страдания живот. Такова обяснение за законите на кармата може би е достатъчно за хората, които търсят оправдание, извинение или просто спокойствие, знаейки, че са обречени и нищо не зависи от тях. За мен това е бягство от отговорност. Ако съм направила нещо нередно в миналия си живот, което даже не си спомням, и в този живот страдам, и единствената ми утеха е, че сега в този живот съм добра, постъпвам правилно, значи в бъдещия ми живот ще съм добра карма. Има вероятност и да съм щастлива. Някак не мога да приема това съществуване. Много ми прилича на християнското един живот, един шанс, живей го според Божиите правила, ако не, ще идеш в ада. Отново се живее заради бъдещето. За източните религии ада като че ли е на земята. И в двете обяснения и учения има догма, ограничаване и концентриране на това какво е било и какво ще бъде, но не и какво е сега. Как да бъдем щастливи сега? Как да се получим от грешките си без да изживеем ада на земята? В източните религии имаме няколко възможности да намерим спасение чрез духовни практики и да достигнем нирвана, или да си изберем Бог-покровител от милионите богове в индуизма. Ако сме християни, религиозни християни, то можем единствено да се молим за прошка, да се надяваме на незаслужено помилване и проявление на Божията милост, третирайки всяка беда като Божие изпитание. Мисля, че има един малък детайл във всичко това. Аз го споменах преди малко. Това е времето сега. Ние разделяме времето на минало, настояще и бъдеще. При кармичните закони са от основно значение миналото и бъдещето. Настоящето е важно до толкова, че да си подсигурим добро бъдеще с нашите действия и мисли. Едгар Толе, който е световно известен духовен учител в наше време и поставен на второ място след Далай Лама с положителното си влияние над човечеството с неговото учение, казва: няма по-важно време от сега. Аз съм напълно съгласна с него. Смятам, че от нас зависи как и по какъв начин ще се прояви натрупаната от нас карма. Според това в какво състояние на съзнанието се намираме в момента. Промяната в съзнанието, която някои хора наричат просветление, осъзнаване, пробуждане, може да настъпи мигновенно, отключена от някое събитие, прочетена книга, разговор с приятел или непознат, и после цял живот не ни стига, за да работим над себе си, за да трупаме знания, за да разберем вселенската универсална мъдрост, която не е никак сложна, но погледната от нашата сложна реалност е почти невъзможна за разбиране. Затова пък други хора полагат неимоверни усилия, четат книги, анализират постъпките си, ходят на семинари, търсейки тази промяна на съзнанието, водени инстинктивно от усещането, че съдбата им е в техни ръце, но много от тях не успяват. Не успяват да променят съзнанието си, защото цялото натрупано знание от теорията, прилагайки го на практика, го пречупват през призмата на егото и емоциите си. На теория разбират нещата, могат да ти обяснят всичко, но на практика не им се получава, защото анализират постъпките си с егото, с собственото си его. Виждат себе си с очите на егото си. Постъпките им са ръководени изцяло според нуждите на егото, а не според прочетената литература за пробуждане на съзнанието. Но важното е да не се отказват. Важното е да продължават да пробват, защото пробуденото, еволюирало съзнание пречиства лошата карма. Кармата не е последствие само от нашите действия. Само самото действие да направим добро не е достатъчно. Нашите намерения и нашите мисли
са от съществено определящо значение за това каква карма акумулираме. Ако правим добро или помагаме на някой с ясното намерение да се възползваме от ситуацията, като например да очакваме да ни се върне услугата, да очакваме благодарност или да се поставим в надмощие над по-слабия, на когото сме помогнали или правим добро само за да изглеждаме добре пред някой. Всички тези положителни действия са имали корисни подбуди. Ако си мислите, че сте натрупали добра карма и добрината ще ви се върне, то вие сте доста заблудени и не разбирате кармичните закони. Едно еволюирало съзнание прави добрина от любов към хората, не от съжаление, не за да демонстрира добрина, не за да му я върнат. Добрина се прави заради самата добрина. Тя произхожда от висшето, единствено и основно чувство на любов. Любов към хората, любов към живота, любов към Вселената. Не се хвали с добрините. Не се хвали с добрините, който е направил, за да се представи в хубава светлина пред някой или просто за да храни постоянно егото си, което би искало да е добро, но да не е за негова сметка и само ако ще извлече полза. Всяка една постъпка, мисъл, чувство на еволюиралото съзнание не само, че акумулира добра карма за бъдещето, но и чисти натрупаната стара карма. Състоянието, в което се намира нашето съзнание сега, в този момент, на този живот, е главният определящ фактор, който има пряко влияние за нашата съдба в този живот. Кармата е вселенски закон. Тя съществува. Но кармата в никакъв случай не ни обрича, защото във всеки един момент на съзнателния си живот ние имаме възможност да разберем грешката си или да научим урока си. Можем да изчистим кармата си само с едно прозрение, с едно събуждане от летаргичния сън на несъзнаваното. Страданието е резултат от натрупана лоша карма, но само изживяването на страданието няма да ни пречисти кармата. Страданието трябва да се разбере, да се приеме с мъдрост. Страданието ни прави безсилни, ускорява процеса ни на еволюция, прави ни издържливи, изобретателни. Ако се вкопчим в страданието и се идентифицираме изцяло с него, свикнем с него или ни хареса съжалението, съпричастността на добрите хора към нашето страдание, тяхната помощ, тогава се обричаме на постоянно страдание. Тогава страданието е наш избор. Ние нищо не научаваме от страданието и живеем с него в един тъжен свят на самосъжаление, примирение и постоянна тъга. Страданието е лабиринт за нашето съзнание. Лутаме се в тъга и депресия и разбира се, немалко влияние над нас има общественото мнение, което е важен фактор за нашето его. Случило ни се нещо много тъжно. Например, починал е близък, фалирали сме или пък сме се развели. Разбира се, в обществото има отдавна изградени модели на поведение за всеки един случай. И ние дори да не изпитваме скръб, срам или безпомощност, която се очаква от нас да изпитваме, ние следваме тези общо приети модели на поведение на обществото и страдаме, защото се очаква от нас и защото така е прието. Това е сложен лабиринт и вярната посока към изхода е осъзнаването на случилото се, приемането му с мъдрост. Изживяването на страданието, на тъгата, на скръбта, с ясното съзнание, че живота продължава и че ние сме отговорни за съдбата си. Не сме безсилни нито да променим чувствата си, нито да вземем решение за промяна, нито да направим това, което е нужно, за да бъдем щастливи. Можем да използваме кармата като извинение или оправдание, но може и да се възползваме от възможностите на кармичните закони. Винаги да сме наясно, че миналото ни прави това, което сме сега. Бъдещето ни дава надежда. Но сега, в този момент, нашата съдба е в наши ръце. И начина ни на тълкование, приемане
и разглеждане на света около нас и това, което ни се случва, определя дали лошата ни карма ще има трагични последици за нас или ще мине като препятствие, с което сме се справили и ни е направило по-силни. В нашето съвремие съзнанието се променя. Осъзнаването е много по-голямо. Връзката ни с природата се връща. Любовта между хората расте. И ако случайно не виждате тези промени, то най-вероятно вие сте си сложили тъмни очила. Свалете ги. Излезте навън. Заговорете се с непознати. Усмихнете им се. Обещавам ви, че ще видите промяната. Промяната не може да се види през тъмните стъкла на претенциите, критиката, осъждането, нителността. Промяната не може да се види от този, който не я носи в сърцето си. Ако случайно сте с висока резистентност към промяната, това означава единствено, че ви трябва повече време и повече любов. Рано или късно промяната ще почука и на вашата врата. Говоря за промяната, защото промяната настъпва най-вече в съзнанието ни, разбиранията ни, а оттам и възприемането ни на света, в който живеем. Страшничко е да знаем, че всичко зависи от нас и че вече е неуместно да се оправдаваме с религиозните доктрини за предопределена съдба, карма, Божие наказание, безпомощност и безсилие. Промяната ще настъпи и в религиите, и в науката, та дори и в историята, която ние не можем да променим, но някои хора могат успешно да манипулират. Това, което ни се представя за истина, не е задължително да бъде истина. Промяната е започнала отдавна в нашите сърца и нещата никак не изглеждат сложни. Всички сме чували за индиго деца, за кристални деца. Те са навсякъде около нас. На тях няма нужда да им обясняваме мъдростта на вековете или настъпващата промяна. Те са промяната. И те са се родили с тази мъдрост на вековете и могат само да се бунтуват срещу глупавата интерпретация, която религиите са направили на вечното добро, на безкрайната любов и на смисъла на живота. Превърнали са ни в слуги на манипулирано знание, страха и безизходицата. Индуизма ни казва, че да се родиш е наказание. Будизма ни учи на всякакви техники, за да не използваме ума си. А християнството направо си е като Big Brother. Господ вижда всичко, съди и наказва, а посмей да бъдеш различен. Да не споменавам, че мюсюлманството в днешно време се асоциира моментално с тероризъм и неравнопоставеност на половете. Преди време исках да се асоциирам с някоя религия. Не защото имах вътрешна потребност, а просто за да мога да отговарям ясно на хората, които въобще ме попитат. Дълго време казвах, че на теория съм християнка. Сега съвестта ми не позволява да се нарека християнка, макар да вярвам, че има Бог и Той е всемогъщ. Но проблема ми е, че към която и религия да погледна, винаги виждам една стена от несъответствие с това, което е. Една криво разбрана мъдрост, изградена от забрани и деление. Примирих се, че съм без принадлежност към определена религия и че това въобще не ми пречи да обичам Бог, да обичам Вселената, да обичам хората. А и защо ми е етикет? Нито ми дава самочувствие, нито успокоение. Етикета е за хората да прочетат съдържанието, производителя и годността. Моето съдържание се мени ежедневно, а годността само мога да се надявам да е по-дълга. Ето за това споменавам за определена идеология в една религия, за дадена практика в друга, но в повечето случаи това е за да се направи сравнение, а не за да ви насоча към една или друга. Религията е вяра. Духовността е вяра и любов, а Бог или Вселената са вечност, вяра и любов. Така че, кармата, това е нашата съдба. Нашата съдба е единствено и само в наши ръце. Ние я творим ежеминутно. Всяка наша постъпка, действие или мисъл имат последствие за нас самите.
Хората, които имат способността да виждат миналото и бъдещето, всъщност виждат причината и последствието, т.е. кармата, т.е. съдбата на един човек. Много хора, когато разберат нещо за бъдещето си, ако имат доверие в способностите на виждащия, те приемат за абсолютно неминуемо предреченото. Не разбирайки, че това е само една реална възможност, която лесно би се променила. Т.е. не е задължително да се случи. Ако ние повярваме и отдадем енергията на мислите си в тази посока. Разбира се, както и да се обяснява даден процес или закон, трябва във всеки един момент да не забравяме, че този закон, в случая на кармата, не е единствения закон, който определя какво ще е. Паралелно с него действат и други физични, духовни, вселенски и други закони, като закона на привличането, закона на контраста, противоположностите и други. Ето защо някои от пророчествата се сбъдват, а други не. Защо някои неща са предотвратими, а други не. Когато се съветваме с хора, надарени със способността да погледнат в бъдещето и миналото, нека не забравяме, че те не предсказват. Те просто виждат една от многото възможности, която за дадения момент е най-вероятната. Много бързо тя може да бъде променена, когато личността по една или друга причина промени начина си на мислене, опознае същността си и допусне любовта в сърцето си. Тогава една предсказана фатална катастрофа може да мине просто като рязко набити спирачки или най-много смачка на броня. Това ще е достатъчен урок за едно пробудено съзнание. На глухия трябва да му крещиш в ухото, за да чуе, но на хората със здрав слух и да прошепнеш, пак ще те чуят. Всяко нещо, което ни се случва в живота, е лично наше творение. Съдбата ни е наш собствен продукт. Това звучи като много тежко обвинение към хората, които в момента страдат или живеят в лишение. Аз лично не би ги осъждала или критикувала. Никой не е нещо повече от другия. Според мен, просто имаме различни разстояния да извървим. Едни са позакъснели, поизморили са се, други са поседнали да починат, трети си строят къща, докъдето са стигнали, планирайки да поостанат и да опознаят терена. Всички сме в движение. Вселената е в движение. Щастието и страданието са вътрешно състояние, а не външен фактор. Можем да бъдем истински щастливи само тогава, когато сме щастливи въпреки страданието. Можем да задържим радостта само тогава, когато ни стане безразлично дали сме получили това, което искаме или не. Можем да обичаме хората и да не ги осъждаме само тогава, когато заобичаме себе си, такива каквито сме, без критика, срам и изисквания. Най-големите ни учители са не духовните учители, пастори, мъдреци, а тези хора, които ни ядосват, обиждат, дразнят и пречат. Те са огледалата, в които се поглеждаме и виждаме себе си. Защото те не ни ядосват. Ние им се ядосваме. Те не ни обиждат. Ние им се обиждаме. Те не ни дразнят. Ние им се дразним. Те са това, което са, а ние сме неспокойни, раздразнителни и чувствителни. Има един друг момент, който е, че за да знаеш какво е спокойствие, трябва да знаеш какво е неспокойствието. Това е закона на противоположностите, на дуалността, на контраста. Опознаваш това, което е, само когато опознаеш това, което не е. В следващия епизод на Еволюция на съзнанието ще ви разкажа за цикличността на Земята и Вселената, защото досега само споменавам, че настъпва промяна във всяка сфера на нашия живот, както и в нашето съзнание.
Но тази промяна не само, че може да бъде видяна и почувствана, но тази промяна може да бъде и доказана чрез разглеждане на статистиката за промяна в климата през вековете, промяна в нивото на развитие на цивилизациите и ниво на духовното ни осъзнаване и връзка с Вселената през вековете. До нови срещи! В следващия епизод на Еволюция на съзнанието, който ще нарека цикличните процеси на Вселената. Пожелавам ви позитивни мисли!